5 август 2012 година. Набираме се на хижа Христос Мирненски, 1860 метра на морска височина, местността Куртово в Рила. Това нагоре е посока Славов връх, 2306 метра. В дъното вече в центъра се вижда връх Белмекен, висок 2626 метра. Вляво от него, вчера бяхме там, връх, казва се Равни връх, 2637 метра. Вляво от него е връх Острец, 2641 метра. В центъра се вижда и спортната база Белмекен. И давам леко на запад панорама към Южна Рила. В дъното вече се виждат Овчарец, Суха Вапа, Джанка, Ковач. Трещеник е там в дъното, се вижда в ляво малко. И надолу по посока Банско вече мътно и не се вижда Пирин. Тук ни огромни поляни с много лалугери. А там долу събират сено. Ето посока Родопите, които се виждат, долу в дъното Якоруда не се вижда.